Здравейте, братя българи! В момента се намирам пред трето районно управление на СДВР София. Казвам се Първолета Радославова, нападана, рекетирана, заплашвана 7 пъти. Днес се случи поредния 8 път. При мен дойде човек, който не е от български произход, но се движи с група бежанци. Влезе в офиса ми и първо ми поиска 700 лева, след това ми поиска 350. За мое щастие го забелязаха двама наши патриоти, Благовест Асенов и Тошко. Претекоха ми се на помощ и го попитаха какво иска от мен. Той първо каза 700 лева, след това се оплаши и каза 350. Двамата го хванаха и го заведоха при най-близката патрулка, която се оказа, че от 5-то районно. Извикаха полицаи от 3-то районно и веднага ни натовариха в патрулките. Докараха ни всички в 3-то районно. С влизането към нас се отнесоха много лошо, нарекоха приятелите и българите псевдопатриоти, а човекът, който ме рекетира, му казаха: иди си извади медицинско, че си бит и ела да ти кажем какво да напишете. Това няма право да го прави полицията. Госпожо Бъчварова, разпитайте вашите подчинени. Това ли ги е работата да вместо да спасяват българите, да учат другите какви жалби да пишат. В момента съм сама. Момчетата са задържани. Благовест Асенов и Тошко са задържани за нанесен уж побой, който не се е състоял за 24 часа. Нападателите ми са пуснати и ни се изхилиха в очите, защото са ненаказани. Затова не 8 път, 9 път ще бъда нападана. Явно полицията не иска българи да работят на Мария Луиза. Искам да получа отговор и вие да ми съдействате и да ни подкрепите. Искам също да добавя, че докато бяхме на Мария Луиза, с нас се държаха много лошо, все едно ние сме престъпниците. Момчето, което влезе да ме рекетира, беше посетено от един човек от Ченч бюрото, приятел на така наречения Мишо Арабина. Сами тогава си направете извода. Също така искам да благодаря на Петър Низамов, който в момента е духом с мен, защото постоянно ми звъни по телефона. Няма да мръдна от тук, докато не дойдат утре криминална, началник, ако трябва и до директора на СДВР-то. Моля ви, подкрепете ни. Момчетата са в ареста без никаква вина за това, че са защитили една българка.